Ако се нуждаете от компютър, компютърни части или периферия, посетете Yon Computers, използвайте промокод MCBG с 2% стъпка, като така помагате на мен и каналът ми. Здравейте хора, аз съм MinecraftBG и добре дошли в едно много интересно видео на Minecraft, което искам да ви кажа, че отваряме Minecraft сервер на име Redstonia, Redstonia SMP е този сервер. Може би хората, които са ме следили от доста отдавна, знаят какво значи Redstonia. Redstonia беше първия ми сервер в Minecraft, който направих, който играх с някакви хора. Тук обаче сме повече хора, тук сме 6 човека, доколкото мога да броя. Има и още един седми, който не се знае дали точно ще играе, но ще разберем в последствие. Това са хората Dr. Srace, CoolKid, аз, Nice2Trip, т.е. Charge и SonicCrafter и The FlameWord. Като цяло ще оставя линк в описанието за каналите им, за да отидете да ги разгледате и тях. Ще играем на този сервер, предполагам, доста, така че имаме доста големи проекти за да направим, имаме супер големи неща, които ще правим. Тук що почнахме сервер, както виждате, още всички са наспални, са търкалят там. Уърлда, който ни се падна съвсем случайно на рандом, е доста интересен, by the way. Не сме избирали с сидове, както повечето хора. Ами, това, което ние избрахме да бъде, е, тук има, това е спаун, това е спауна. Тук сме ние, има кораб, както виждате, това е нататък е сламп. Там има леден байам, което е много яко, защото това ще ни послужи супер много за лед, понеже е точно да спаун. И от другата страна на спаун има нещо, което е много яко, защото можем да имаме храна още от началото. Това е село. Имаме хем село, хем вилиджери, хем яйца. И като цяло е доста найс, според мене. Ето хората си обикалят там, чупят, правят някои неща. Имаме коне, имаме всякакви неща. И сега ще ме разведа и с като цяло околието и спауна. Ние ще работим главно на спаун. Значи имаме проекти, които ще ви обясня сега в началото на това видео какво точно ще правим, за да имате някаква представа. Значи това нещо тук ще бъде като рекичка, ще го направим най-вероятно. То си е рекичка, просто е доста пресъхнала и най-вероятно ще я напълним отново и ще направим да тече като рекичка. Тук вече започва истинската част. Значи това е Flower Forest, доколкото виждам. Защото има Sunflower. И нали така? Това е, къде бавам? Sunflower Plains, окей. Тъм, става вечер. О, окей. Както виждате, това е място, на което главно ще стрим. Виждате колко е флат. Буквално няма много неща като цяло. И това за спаун е мега найс. Освен, нали, тия Sunflower. Но най-вероятно ще умра от глад, като се мисля. Така че трябва да вземем някакви свине. Това е тази планина тук, която виждате пред мен. Тази планина, която виждате, я открихме съвсем случайно, когато всъщност експлорирахме самия си леко, за да видим какво има на спаун и да имаме някакви идеи за проекти. Тая планина тук ще стане на замък, защото виждате, тя вече е почти готова. Само трябва да сложим няколко стени, няколко кули и ще стане замък, който ще работим заедно по този проект с замъка. И също така главната ни идея за сервера е да прогресираме между различните ери. Т.е. започваме от Medieval, т.е. този замък. Тук ще има някакви села, вилиджи и така нататък. Тук вече започват малко по-големите градове, примерно там. И след което модерните градове започват някъде, чак от началото на спауна. И ще правим някакви големи проекти, ако този сервер естествено се задържи, ако този проект се задържи, всичко зависи от хората и от вас, ако има интерес, сервер се задържи и ние ще играем и ще правим всякакви проекти и глупости. Аз съм много, много на вид, за да правя някакви неща, понеже Minecraft не съм играл от адски отдавна. Това дупка тук не знам кой е оставил. От адски отдавна не съм играл Minecraft, може би ли са сервера, имаме предвид. И особено с други хора ми е много по-приятно да играят, колкото синглплеер или нещо от сорта. Но да, очаквайте проекти, очаквайте всякакви неща, видеа на седмицата, поне ще пробвам да кача един клип на седмица. Ако не стане, може би един клип на две седмици, но ще видим, със сигурност ще го измисля, за да мога да качвам по един клип на седмица. То така вече е ден, умряхме, животът е хубав. Сега, първата ни смърт, защото стана вечер, точно като пуснахме сервера, т.е. ние малко се поразбирахме там, докато се разхождахме и спаун. Но като цяло това е информативно видео, в което искам да ви кажа просто какво ще правим. Другите неща, които ще виждате как се развивам и така нататък, ще ги виждате най-вероятно в лайвстримове. И като цяло
Това е цялата идея за това нещо. Тоест от лайвстрима ще разбирате как ще оцелявам. В видеа ще покажам какво правя и така, какво съм направил. И ще правя най-вероятно и там проекти, естествено, за да има и какво да гледате в видеата. Но главно ще оцелявам на стримове. Така че да. Сега, каква е цялата цел, моята цел? Поне за сега е да си намеря някакво място, на което да живея, но няма да е сега. Поради причината, че като цяло... Виждам, доктор е там. Поради причината, че като цяло няма как в момента да тръгна да оцелявам. Ами, най-вероятно ще го оставя за следващия ден. Следващия ден ще отида и ще намеря някакво място, за да оцелявам по време на стрим или нещо от сорта. Тъй като ние започваме сървъра реално на 9, вие ще видите това видео на 10. И от 10 вече ще стримаме и така нататък. Накратко това са ни идеите, които казах. Та, сега, искам да видя в селото дали всички са обрали тия ферми за картофи и моркови. Защото някои... Хубаво е да ги посяват, защото вземат. И така си взема и картофчета. Оп, готово. Е перфектно. Битрут не знам дали ми трябва. Но да, това е. Окей. Okay. Сега, имаме вилиджери, имаме вилидж. Който е доста хубав вилидж, by the way. Той е Ice Biome, там също е адски удобен. Защото е на спаун, което е... уникално. Там също имах идея да направим нещо ледено, нещо като големи статуи, някакви такива неща, да изглеждат брутално, като ги гледаш от тук. Но това ще е много по-напред в сервера, защото сега няма как да стане просто. Но да, това е цялата цел. Това е идеята на сервера, както казах. Ако имате някаква. Ако имате интерес, ние ще продължаваме естествено да снимаме в сервера. Всички от сервера ще снимат. Не всички ще снимат, но повечето ще стримват. Така че може да отидете в каналите им в описанието под това видео и да намерите връзка към тяхния стрим и към канала общо взето, за да виждате какво правят те. Тъй като аз ще се съсредоточа към моите неща най-вече и ще направим такова. И ще направим естествено общи проекти. В тия общи проекти естествено, че ще се занимавам и аз, което ще ги включва и тях в видеа, така че да. Това е цялото нещо. Надявам се това видео да ви е информирало максимално много. Не знам, говорих почти едно и също, но се надявам да ви е информирало максимално много. Това ще е като за първи епизод, толкова. В момента мисля да изгледа от сервера и да вледа чак утре, когато мога да стримвам вече. Вие това виждате, сте го видяли, така че отивате на Twitch TV на клона черта MinecraftBG. Последвате се за канала ми в Twitch и цъкате към банката, за да видите кога ще пусна стрим. Също така може да се последвате и за Instagram канала ми, тук в YouTube в общност пускам, кога пускам стрим. И също така за YouTube, цъкате subscribe бутона, цъкате и към банката, за да получавате някакви известия, когато качвам видеа. Така че да, това ще е от този епизод, надявам се да ви е харесал. Ще се видим в следващия епизод или в следващото видео. Така че да. Чао-чао и в следващия клип.